кмета и останалите чорбаджи го дърпат настрани и да започне преговорите и да се договорят. По едно време кмета дошъл пред чакащите, не си представяте, те там 60 mm-hmm. деца с родителите и казал, няма да стане. В Белград му дава, да речем, 200 грош. И това се случва нещо много интересно. Една старческа ръка се вдига. Кмета казал, кажи бе там, бай, еди, кой си, какво, защо вдигаш ръка? Той казал, 2 гроша от мен за учителя Данов. Казал, какви са тези 2 гроша, бе? Всеки месец. 2 гроша от мен за учителя Данов. Започнали да се вдигат ръце. 10 гроша от мен за учителя Данов. 20 гроша от мен за учителя Данов. А Петър Бонев, който си спомня този момент, седял и гледал как един учител плаче. И то не плаче от сребролюбие, а плаче от това, че вижда как едни прости земеделци, много от тях полуграмотни или неграмотни, дават всичко децата им да бъдат изключително добре образовани и обучени. 3 години Данов е в Перущица. Но те 3 години създават този дух. Създават хора като Атанас Хаджителев, Петър Бонев, Спас Гинов.